Здравейте, аз съм Акрам, Ахмед, Халед. Здравейте, днес ще гледате един социален експеримент, свързан с предразсъдъците в България за ислямската религия и дали е модерна ислямофобията не само в Европа, а и в България. Надяваме се да си направите вашите изводи за ислямската религия и че всъщност не е това, което представляват по медиите и интернет пространството. Името на експеримента е Bomb in the Bag И да ви хареса. Извинявай? Кой има станцията? What's in your bag? Like there was a sound coming out of your... yeah? Wait! Just wait, let me check. Don't fuck you. Just let me check. Leave my stuff, bro. Fuck you. Just leave my stuff. Just leave my stuff. Just leave my stuff. Just leave my stuff, man. Just leave my stuff. I just had just speaking. I just had an alarm. Yeah. Actually, it's an Arabic. Like it speaks in Arabic. No, it's a place. They put a prayer in the mosque, okay? That's not a problem, man. Не, проблема, защото мога да ги изреди сега, откъде да знам. Не, ето точно такива. Това за хората. Ами те... He took my bag, he threw it away, he sold the stuff. Like, what's wrong, bro? I'm here just to study. I'm not here. No, you're not here to study, I know that. Or you come for study, work, and then what do you do? You pass it, man. Мале, как аз как да разбера кой да не е такъв и да не е такъв? Ама по-добре, нами че всичко са добре, не че всичко са лоши. Не мога да си го... I'm waiting for number one. I'll just take it and then leave. Just tell him. I don't want to make problems. There's no problem, don't worry. Person, okay? Go! Не, няма го стъп всеки момент да направи нещо и да ни гръмне, окей? То просто и да ни гръмне. Yeah, I checked your bag, okay. People come here to study or to live or whatever they do. Look how you act. I see what's happening all around the world. That's the reason. А ти като отидеш в Англия и теб ще те сметат за такъв. Няма, аз няма пускам такива работи. И тебе ще притъсват. Ми да го правят. Да го правят, трябва да ви имат общия приятел. Извинявай. So you're a Muslim? Yes, and what's wrong with that? Мюсюлманин, брат. Шибан и мюсюлманин. Абе, някаква молитва да се пусна от iPad-а му и се притеснявам, брат, защото такива хора не знаеш какво става. Can you just give I will give you your iPad, but you'll leave like now, okay? okay. Because we don't want to die. No, you're not gonna get the bus. Why? What's wrong? Because we don't like you. Yeah, we don't like you, not at all. Like we see what happened all over the world, okay? And I think you don't belong here. I'm not contacting you. Okay, but this song really scares us. Okay? Well, there's nothing to do with the song. She was busy. Just go. Just an alarm. Just go, okay? Go. Okay, I'm waiting the No, bus. you're not getting the bus. Just please. I'm telling you, go. What's wrong, man? I'm out. Why no one is bothering? No, they are bothering you. Yeah, they don't like you. Like all of them. They don't like you. You can ask them if you want. Because of an alarm. Because you're a Muslim. Bus station, go there. От чантата му. И не е на добро, според мен.
Извинявай. Чакай малко. Ми пуска някаква арабска молитва, мусулманска. По-голяма работа, бе, брат. Абе, не се излагай, бе. Говориш български. Говориш български. Арабска молитва. Пускай ги по джамиите и... Аз съм гледал клипчето как чрез такива молитви се зариляват някакви хора. Leave. Стига вече. Да, бе, стига. Не е по този начин. Да, бе. Точно така се прави. Дето се разбираме. Стига, брато. Where are you Стига, бе, from? не знае български. Okay. You're a Muslim, right? Да, бе. И аз съм мюсюлманин. Какво от това, брато? Leave. Няма гърма. Какво? Трябва да извикаме полиция. Че трябва да извикаме полиция, а първо трябва да се стегне. Това е какъв е сход? Египтянин е. Един голям работа. Мюсюлманин, арабин. Какво от това? Нищо. Имам си часовник, имам си пари, имам си телефон, няма значение, голяма работа. Голяма работа, бе, никой не има гръмне тук вече. Оставете и What's going on? What's that kind of alarm, okay? Това е някаква тъпа... Стига, бе, за какво така го удряш, бе? Помяр. На мъж ли се правиш, какво, бе? На мъж ли се правиш, какво? Ще изби...